Темата на моя проект е кой материал абсорбира най-добре петрола. Избрах тази тема след като гледах предавания свързани с проблема в Мексиканския залив и реших, че ще бъде интересно и полезно за компаниите, които се занимават с почистване на петрол. Информацията от моето проучване и опити, което правих, е да помогне на хората да разберат колко важно е да грижат за океана и че дори малък инцидент от петролните компании може да разруши екологията.